През студените месеци въздухът в домовете ни става прекалено сух. Това често води до суха кожа и напукани устни, раздразнено гърло и запушен нос, по-лесно разпространение на вируси и дори проблеми с съня. Въздухът, който дишаме, има по-голямо значение, отколкото си мислим. И точно тук идва решението. Аромадифузерът. Той не само увлажнява въздуха и улеснява дишането, но и създава усещане за свежест и комфорт в дома. Фината му ароматна мъгла облегчава симптомите на сухота, поддържа кожата и дихателните пътища хидратирани и превръща пространството в място за истинска почивка. А когато добавиш няколко капки етерично масло, аромата не просто уха е приятно, а действа терапевтично върху тялото и ума. Един аромадифузер може да направи въздуха по-здравословен, атмосферата по-уютна, а теб по-спокоен. Разгледай нашите аромадифузери и ароматни масла на www.kgj.bg.